Здравейте, приятели! И така да видим каква е енергията за утрешния ден, какво е посланието и съвета на картите. Имаме две карти, обесеният и 4 от меча. Двете карти много точно се препокриват една с друга, близко значение, и това означава, че трябва да не прибързваме. Трябва по някакъв начин да преосмислим нещата, да погледнем нещата от друга гледна точка и да спрем за минута, да се осамотим, да дадем време на нещата да озреят, може би, за ситуацията, за да се случи, нали, в по-добър вариант. Може би времето не е подходящо в момента за действие, нали, ще трябва малко да се поизчака. Може би, ако е свързано с работа, да речем, ако сега пребързате и, да речем, напуснете или пък приемете ново предложение, може би след време, ако изчакате, ще получите по-добро предложение или ще направите грешката, ако сега, нали, под някакъв ефект, нали, решите да прекратите този договор или каквото и да е. Ако е в личностно развитие, духовно развитие, това означава пък в по-положителна насока, че трябва да се осамотите, трябва, нали, да повече да се отдадете на медитация, трябва да сте в спокойствие със себе си, да възвърнете духа си, да възвърнете равновесието със себе си и да минете на по-горен етап. Така че съвета е за картите, за утрешния ден е: не бързайте, това не е примерно стъпка да не вземете решение или да не предприемете действия от страх или нещо друго. Това е защото момента може би не е озрял, може би нещата просто така трябва да се завъртят по някакъв начин, да мине някакво затишие да дойде една преосмислене, може би, пак казвам, зависимост от емоции, положителни, отрицателни. Някой път, нали, пребързаните решения, които вземаме, не са най-подходящите. Така че много ви моля за утре, отдайте се на почивка, на релакс, на медитация и оставете нещата да се развиват от само себе си за малък период от време. Благодаря ви, обичам ви, до следващия път.